Book 2 11 11 Месеците Януари Февруари Март Април Май Юни Това са 6 месеца. Това са 6 месеца. Януари, февруари, март, април, май и юни. Април, май и юни. Юли. Август. Септември. Октомври. Ноември. Декември. Това са 6 месеца. Юли, август, септември. Октомври, ноември и декември. Октомври, ноември и декември.